Здравейте, Дари Мари! Днес ще си говорим за новите продукти на Lollipop Cosmetics. Те ми бяха изпратени за проба, за което съм много благодарна. Се надявам това видео да ви е полезно, тъй като така ще може да видите как изглеждат продуктите нанесени и да прецените кой е най-подходящият за вас. Аз получих 3 продукта и първо нещо, което ми направи впечатление, са новите опаковки на марката, които определено ми харесват повече от старите. За мен ми харесват страшно много и много се радвам, че вече изглеждат така. Ето така изглеждат трите продукта, които аз получих. Всеки от продуктите пристига в самостоятелна картонена опаковка, която изглежда ето така. Освен външния дизайн, в опаковките е променен и материалът, който са изработени. В момента те са картонни. Както и в други видеа съм споменавала, палитрите в картонни опаковки като тази са ми любими. Не знам защо ги намирам за толкова привлекателни. Може би защото малко ми напомнят на книги. Но както и да е, новите опаковки изглеждат ето така. Нямат огледало, както и предните. И общо взето така изглежда продукта. Честно казвам, на мен тези ми допадат повече, въпреки че предполагам, че ще се съсипят по-бързо, но затова би ги съхранявал отново в тази картонна опаковка, в която пристигат. Минаваме към самите продукти. Аз получих 3 продукта за проба, една палитра за сенки, един хайлайтер и една пудра за контуриране. Нямам търпение да пробвам, защото когато ги получих, нямах възможност да ги пробвам и днес всъщност ще видите и първите ми впечатления. Хайлайтъра е ето този. На първо виждане това е продукта, който най-много ми хареса. Искам да вметна, че аз съм използвала само другерийни хайлайтъри на Essence, Catrice и други подобни марки и нито един от тях не ме е спечелвал толкова много, колкото този. Ще направя един сводж. Вижте колко е наситен цвета. Цветът е много приятен и златист, с жълт подтон, какъвто е и подтон на моята кожа. Според мен ще ми отива много. Повечето хайлайтъри точно поради тази причина не ми отиват. Проблема ми с останалите хайлайтери е, че са доста прашливи, а на мен това нещо хич не ми харесва и затова съм много доволна, че този има така мазен ефект, ако мога така да се изразя, не знам. Ще го видите как седи на кожата, когато го сложа. Надявам се да изглежда толкова добре, колкото и на ръката ми. Този хайлайтер се казва Galaxy Glow Highlight Palette L1. Ще оставя всички имена изписани долу в description box-а, така че може да го отворите и да видите полезна за вас информация. Следващия продукт е контуриращата пудра. Тя носи името Havana Contour Matte Palette L1. Много ми харесва, че продуктът е матов, цвета изглежда доста подходящ за контуриране, ще видим как ще се справя с него. Аз вече имам любими продукти за контуриране от другерините, но ще се надявам и този да ми допадне, тъй като количество е доста голям, 8 грама е и мисля, че би стигнал за доста дълго време. Изглежда ето така, също е много наситен. Ето така изглежда на кожата на ръката, него вече можете да го видите. И да, сега ще го видим в действие. Продукт, който ще ви покажа е тази палитра. Това е палитрата Foxy Eyeshadow Palette S4. Тя изглежда ето така. Искам да ви кажа, че в момента, в който видях толкова много се радвам, защото тези цветове са перфектни за есента. Много, много приятни цветове. 3 от тях са блестящи и един матов. Цветовете изглеждат много добре. Така. Не знам дали можете да ги видите, колко са пигментирани, особено сиви или лави, изглеждат доста добре. Изглеждат много-много пигментирани, това много ми харесва, тъй като аз не обичам прашливи безцветни сенки, които трябва да слагате още и още и още. Така, нека да започнем с грима. Трябва да започнем, като използваме този керамиден цвят в скъвката на окото, въпреки че е малко блестящ, мисля, че няма да е проблем да го използвам цвят за преливане. Така изглежда нанесен първият цвят, сложи го в сгъвката на окото. Много е наситен, много красив и не се е разпрашвал. Беше много приятно да го използвам, тъй като много лесно се разнася, както виждате, мисля, че добре се прелива. Окото ще сложа този лилав цвят, за да стане малко по-тъмно. Така, този цвят е доста пигментиран, много ми харесва. Реших да го нанеса на целия клепач, като ще го прелея с този цвят, който сложи в сгъвката на окото. Лилавия цвят върху клепача, много ми харесва, цвета е много наситен. Единственото, което не ми харесва е, че се разпрашвам долната част на очите и сега с тази дебела четка на Lollipop, която е номер... Не знам кой номер. Ти ще изчиста това, което е изпаднало. Сега ви препоръчвам да работите малко по-внимателно, тъй като наистина е много тъмен и много наситен. И по-добре да наслагвате малко по-малко, отколкото да сложите много и след това да не можете да го прелеете. Матовия сив цвят ще нанеса във външния ъгъл на окото, за да го направя малко по-опушено. С този сив цвят не успях да опуша окото, затова използвах черен цвят от друга палитра и сложих във външния ъгъл, за да го опуша. Грима се получи доста тъмен, така може да го използвате за вечерен грим. Аз лично мисля, че този грим е малко силен за през деня, но това е въпрос на лични предпочитания. Та, вместо този сив цвят използвах съвсем малко от него, видях, че не мога да потъмня външния ъгъл и затова сложих черно. Мисля, че тази палитра ще да е перфектна, ако имаше и черен цвят в нея.
Но, както и да е, мисля, че доста други палитри предлагат черен цвят, който може да използвате. Трият цвят е този най-светъл цвят, ще използвам, за да просветля вътрешния ъгъл на окото. Ще нанеса съвсем малко от него. Този цвят също се оказа доста прашлив, така че внимавайте с него. Мисля, че и това е цветът, който най-малко ми харесва в палитрата, тъй като най-рядко би го използвала. Много е златист и малко по-лъскав, отколкото аз харесвам. Всъщност във вътрешния ъгъл на окото предпочитам да просветлявам с цветове, които са подобни на хайлайтери, по-бели да кажем. Като този ми е малко жълт. Отново ще нанеса долния клепач във външния ъгъл от кафявите и от лилавите сенки, малко от черните, за да довърша грима си. И ето така изглежда завършения грим очите ми с тази палитра. Много ми допаднаха, особено тези три цвята, мисля, че ще ми станат любими. Този грим е доста подходящ за вечерен есенно-зимен грим, но смятам, че с тези две може да си поиграе малко повече и да измисли някакви други варианти. Ако искате по-ежедневен грим, би ви препоръчал да използвате тези два цвета, може би и сивия, но трябва да сте много внимателни, тъй като цветовете са наситени, както казах, и бързо грима става вечерен. Като цяло съм много доволна от палитрата. Единственият цвят, който смятам, че по-рядко ще използвам, ето този златистия, както казах преди малко. Но всички останали много ми харесват. Това според мен е една много подходяща палитра за есенно-зимния сезон. Мисля, че ще отива на всеки. Така, продължаваме нататък с контура на лицето. Както знаете, това е една от любимите ми стъпки в гримирането и когато се гримирам, не я пропускам. Затова нямам търпение да пробвам този контуриращ продукт. Изглежда доста добре, надявам се така да седи на лицето. Ще използваме тази четка на Lollipop Cosmetics Face Contour. Вие вече сте виждали, аз я използвам често, тъй като ми е доста удобна. Мисля, че е време да направим видео с грешки в гримирането, тъй като аз направих днес една много сериозна грешка. Както виждате, тази контурираща пудра е доста наситена и аз сложих доста от нея. Сега това е нещо, което не трябва да правите, значи ако си вземе тази пудра, бъдете много внимателни. Хубаво изтупайте четката, даже може от ръката си леко да избършате, тъй като цвета е много наситен. И сега не знам как ще го разнеса. С помощта на тази пукава четка мисля, че успях да разнеса голяма част от продукта, но все още е доста силен. Значи днес ще съм с малко по-силен контур, но вие не правете тази грешка в дома. И ето така изглежда завършен контура ми с тази палитра. Бях много внимателна, след като нанесох първата тъмна черта. Това е най-пигментираната контурираща пудра, която съм използвала, буквално нанесе тъмна черта, която е това мразнесох след това и затова малко по-силен контура ми днес, но както и да е като цяло ми хареса, просто трябва да свикна да работя с нея, тъй като явно съм свикнала с доста по-прозрачни пудри в сравнение с тази, които могат да се наслагат, докато тук просто количеството, което сложи, просто беше прекалено. Направих съвсем лек контур на носа, тъй като много се притеснявах да не прекаляя и с него. А време да пробвам и последния продукт, това е хайлайтера, който имам много големи надежди в него, тъй като така много ми хареса как се нанася на ръката и нямам търпение да го видя и на лицето. Както казах, ефекта много ми харесва, много добре озарява и изобщо не седи брашня, напротив изглежда като течен хайлайтер или поне на мен така ми изглежда. Определено трябва малко да го разнеса, тъй като е малко. Ето така изглежда гримът ми завършен, сложих си спирала и от любимото ми лилаво червило, което е матово и според мен много добре се отива с грима, който направих на очите. Според мен този грим е подходящ за есента и зимата и вие може да прецените дали да го носите през деня или вечерта. Да кажа като заключение за новите продукти на Lollipop, че те много ми харесват и определено оправдаха очакванията ми. Когато ги видях, много ги харесах и много се надявах да не ме разочароват и се радвам, че не го направиха, с малки изключения. Но мисля, че са доста добри. Тази колекция ще може да откриете в онлайн магазини, който ще оставя като линк долу след 15 октомври, така че тогава можете да потърсите и да видите останалите варианти, които предлагат, тъй като има още много нови продукти, които съм сигурна, че много ще ви харесат. Аз лично съм доволна от това, което използвах и със сигурност ще си ги ползвам през цялата есен и зима с голямо удоволствие, тъй като продуктите са с доста добро качество, а и като цена смятам, че са също в границите на разумното. Това, което искам да кажа, че продуктите са много пигментирани и пудрите и сенките, така че ако правите ежедневен грим, бъдете много внимателни, тъй като може да се получи доста вечерен. И ако вие цените малко по-лек ефект, много внимателно работете с цветовете, особено с контуриращата пудра, защото при нея ефектът е наистина вау, то в лошия смисъл на думата. Надявам се, че това видео ви е харесало и ви е било интересно. Ако е така, не забравяйте да ми оставите коментар, за да разбера. Също така не забравяйте да се абонирате за канала ми, тъй като съм ви подготвила още много интересни видеа и изненади, които нямам търпение да ви покажа. Така че абонирайте се и ще се видим отново следващия път. Чао, чао!